Специалността конен спорт в Националната спортна академия в София е създадена преди 35 години, а отбелязването на юбилея предстои. Освен празник, това е и повод за равносметка. За процеса на обучение и за подготовката на кадрите, които завършват спортната академия, разговаряме с доцент Юри Вълев, преподавател и автор на много учебници и ръководства по конен спорт. Национална спортна академия е единственото висше учебно заведение, което подготвя квалифицирани треньори по конен спорт. Кадрите, които ние подготвяме, това са треньори в четирите дисциплини на конния спорт, прескачане на препятствия, всестранна езда, обеска и издръжливост. Те се подготвят по изключително съвременни методики на обучение. Целта е те да имат най-новите знания, които са в момента, както от Международната федерация по конния спорт, така и от курсовите, които тя организира за обучение на треньори и на инструктори. И смело мога да кажа, че ние сме едни от водещите в тази област. В смисъл вече българските специалисти по конен спорт и треньори са равнопоставени с европейските си колеги като знания, умения и квалификации. Точно така. Целта ни е ние да предадем на нашите студенти, бъдещи треньори, именно такава информация, да знаят те откъде могат да я получат, какви са съвременните методи на тренировка, на контрол на подготовката, на методика на обучение, на възстановяване. И също така една от основните ни цели е да подготвим и квалифицирани съдии по тези дисциплини. Също така и в частта си при оценяване качествата на конете в тестовете, които се правят в коневъдството. А каква конна база ползват студентите? Ние използваме под наем конна база Хан Аспарух, където студентите провеждат своите практически занимания. Това е така нареченото спортно съвършенстване, 3 пъти в седмицата. Също така там се провеждат и треньорската практика на четвъртокурсниците, която е изключително насочена към тяхната бъдеща треньорска работа, също под мое ръководство и под ръководството на треньора, към който те са зачислени. Провеждат се напоследък и много изложения на коне. Оценителите, така наречените съдии, предполагам също са ваши кадри. По-голямата част от оценителите са възпитаници на Тракийския университет Стара Загора, където има специално коневъдство, но и нашите специалисти също в своите часове изучават, било то теоретично и практично, как на какви екстериорни качества трябва да отговаря един спортен състезателен кон за всяка една от дисциплините. Така че ние с коневъдството имаме много тясна връзка. Един треньор трябва да има знание, да разбира точно към какъв тип кон, екстериор, интериор, психика той трябва да се насочи, за да може да го подбере най-успешно за съответния вид състезател и за съответната дисциплина. Конете, които участват в изложения за красота и оценка на породата, се обучават и в по специален начин да излизат и да се движат на подиума. Това част от тренировъчната дейност, която се изучава тук. Да, това също влиза като част от обучението, въпреки че не е толкова насочено към спортно-техническата част. Но тъй като в страната последните години има интерес и нужда от подготовка на такива кадри, ние в нашето обучение сме го въвели като част от методиката на подготовка. А какво е характерно за това обучение като начина на поведението и походката на коня при изложение? Много е важно представящия коня да покажи коня в неговата най-добра светлина, да застане на правилното место, да има правилен подход, коня да го познава добре,
Преди това той трябва да го е тренирал, самото упражнение, начинът на представяне, повеждането на ходом, на тръс, спирането, как той да спре коня, къде точно да застане. Коня да изглежда наистина по най-правилния начин, за да може оценителя да види в най-добра светлина съответното животно. Вие сте автор на няколко учебника, един от които е контрол и оценка на спортната подготовка в конния спорт. Кажете, как се осъществява контрола и как става оценката? Преди всичко трябва да се обективизира начинът на оценяване. За съжаление, много от треньорите използват чисто субективни методи на оценка, наблюдавайки го чисто визуално. Той дава относително вербална оценка. Да, този кон скача добре, този кон не скача добре, но защо точно не скача? Какъв е неговият цифров еквивалент на това колко добре скача, те трудно могат да поставят. Именно с тази методика ние целим да обективизираме, да дадем една сравнително точна оценка на спортните постижения на състезателя и на коня в тандем, в една система, бих казал. Това става чрез тестове. Това означава, че вие правите и прогнози, на базата на които евентуално може да се очакват някакви спортни достижения. Точно това ние целим. На базата на определени критерии, които те трябва да постигнат, ние можем да направим и прогноза за тяхното бъдещо представяне, но преди всичко те отразяват моментното състояние на коня и на ездача преди дадено състезание. В България има две училища спортни, които подготвят кадри, ваши бъдещи кадри. Това са спортните училища в Велико Търново и в Стара Загора. Има ли интерес от страна на децата, които завършват спортните училища към дисциплината конен спорт? Да, аз много се радвам, че спортните училища в България започнаха да работят отново. След един период на отсъствие от учебната програма, по-специално за двете спортни училища, за които вие говорите, в Велико Търново и Стара Загора, децата, които се обучават там и участват в състезания, показват много добри резултати. Това са нашите бъдещи кадри. Те завършват спортните училища с специалност помощник треньор със средно образование и при нас те имат логическо продължение на тяхното обучение, вече обучавайки се много по-задълбочено, с по-голяма теоретическа подготовка, те придобиват много по-широк периметър от знания, които биха им помогнали да се реализират вече като професионални треньори.